Някой е повредил спирачките, за да ликвидира и Сеймен, и мен. Какво говориш, Иман? Значи от тук идва свирепата връжда между двете фамилии. След убийството на баща ви, Сеймен разбира за какво става дума. И започва тиха война, без да каже на никого от вас. Само за да ви предпази. В интерес на всички инвеститори е районът да си възвърне доброто име. Всеки иска да инвестира тук, но винаги се появяват пречки и никой не успява да го направи. След онази среща не е имало други инвеститори, освен теб, нали? Не, не. Али Хамзал е върхът на айсберга. Само върхът. Той осигурява охрана за големите босове. И печели добри пари от това. Къде са тези цехове за наркотици? Районът е малък, щеше да се разбере. Единият е на мястото, където ще строим хотел. Моля? Когато започнаха да заплашват и мен, Сеймен се принуди да им отговори. На 5 метра под кухнята, на една от онези мизерни бедняшки къщи, покрай строителния парцел, има подземен цех за наркотици. Има подземни тунели, стигащи до другия край на града. По тях се измъкнаха мръсниците, но така се постави началото. Редът беше нарушен. Босовете станаха неспокойни. Преместиха и други цехове от страх да не ги разкрият. Страшно се ядосаха, защото ние не се отказваме, въпреки заплахите. Не мисля, че Хамзал стои зад инцидента с джипа. Странното е, че са оставени толкова следи. Да, сякаш са искали да се усъмним Хамзал и да се разправим с него. Е, успяха. Виж ме само. С един удар, два заека. Хайдар ликвидира мен и Сеймен, а ти Хамзал. Така изчезват всички, които знаят за цеховете. Вече няма бъдеще в този район. Почти са разкрити. Най-малкото ние знаем, а нас не могат да ни купят. Затова инсценират война, за да изчезнат. Ще пиша за това. Няма. Не може да пишеш за тези хора, Джан. Няма къде да пишеш. А е възможно и ти да пострадаш. Каза ми, че брат му има нужда от мен, а аз му обещах да го заведа в Лондон. Какъв глупак съм, глупак! Да се връщаме в болницата. Бекир, имаш ли пистолет? Добре. Веднага, Алава, пред стаята на брат ми. И аз идвам. И ела сам. Изпрати всички вкъщи. Момчетата да пазят пред входа. Всички! Да, и Бахар.